отново с въпросите ви, скъпи приятели. Никола Шипочки повдига един много интересен въпрос. Развива една безкрайно любопитна тема, свързана с представянето на Астън Мартин. Дали Астън Мартин не биха били още по-бързи, не изглеждах и не са ли потенциално по-бързи, ако, примерно, приемем, че във втория кокпит не стои Строл, а съотборник на Алонсо е Сайнц или Норис, защото Алонсо е на изключително ниво, безспорно, но дали пък те не биха били още по-бързи и в крайна сметка, може би Алонсо не е на нивото си от преди 10 години. Това наистина е безкрайно интересна тема, защото в момента Астън Мартин практически се представлява само от Фернандо Алонсо. Окей, Строл е бърз пилот, той не е толкова лош пилот, колкото са резултатите му напоследък. Но очевидно Алонсо извлича всичко, което може да извлече от автомобила. Какво биха направили таланти като Сайнц или като Ландо Норис е безкрайно интересно. За мен така едно евентуално тяхно участие и начин, по който те биха настроили автомобилите, дали са по-бързи от Алонсо, честно казано, много трудно е да се прогнозира. При определени условия биха могли, защото те действително са изключително добри пилоти. Не знам, Ръсъл по същия начин, нали? Страшно много, но това са такива хипотези, около които можем да си говорим без край. Факт е, че Алонсо също така на изключително ниво, въпреки възрастта си, но пък натрупания опит му помага в някаква степен. И чисто хипотетично какво би станало, нали, с Астън Мартин, то няма да е много далече това бъдеще, с едно изтегляне на Строл от кокпита, е безкрайно любопитно. Знаете, че сега баща му примерно се опитва да продаде 25%, още 25% от отбора и евентуално закупили една четвърт от екипа, нов собственик би могъл да поиска освобождаването на сина на шефа от екипа, колкото и това да изглежда странно, но тогава отбора би имал много по-различна визия с двама силни пилоти. Ако привлекат някой от така вече цялата огромна маса от освобождаващи се пилоти, защото и Окон, и Гасли, и кой ли не, са свободни за следващата година. Сайнц също, нали, една двойка Алонсо Сайнц 25-26 година би била страшно интересна. Нали? Особено единия бил кумир на другия. Просто ще е супер интересно, ако се стигне до едно подобно развитие и да видим тогава скоростта наистина. Двамата да носят точки в отделни състезания ще бъде безкрайно интересно. Дано да се случи, разбира се. Макар, че честно казано, не вярвам. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.